Гледай какво става тук, гледай. Гледай какъв младоженник съм тук. Е, ба, неговата майка. Гледай какъв голям козунак имам на главата, гледай, гледай. Това съм тук, младоженник, гледай какво става. 49 кила. Сега съм 88 кила. Ама такъв не може да се роди такъв таласъм. Тука! Тука! О, май гад! Тука! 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 Тука си едно, че му е горел някакъв голям смок 2 метра. Е, ма! Гледай само какви мустаци имам. Мустаците са, все едно съм налапал лястоице. Гледай кога стана, гледай. Такъв тигър, виждали ли сте като мене? Гледай, гледай. Еба неговата мама, та моята жена, как ме е харесала такъв изрод. Еба неговата мама. Ама, кой няма да умреш, бе, ти? Те администраторите и те гледат. Извинявам се, сам искам. Гледай кога става тук. Единият крачол, понеже той дес чивача беше, малко дърт човек беше,